Мартин и ще представим клип за най-яките ви оръжия. И това е Митко. Здрасти. И първото ми оръжие е здравата кука, която ако аз искам, мога да убия човек с нея. Да, от чистачка. Ако друг като мен пистолет. И ето го второто. Това е третото. Това е пушка, но въздушна пуска има сила огромна. Дори по някой път ми връща ръцете назад. Един въпрос, може ли? И ето, чакай малко. И ето го лъка, той има яки стрели. И ще се върнем след 2-3 секунди за... Той ще ви пита нещо. Изчакай малко, тази пушка нямаше разрешение да я използваш без възрастен. Това е час. Имаме разрешение. Ама не е мое. Просто тя е на тате, само че няма право да излиза на улицата. Да, също. И да стреляш без него. Също, да. Но... Аз това те питам. Ето, сега ще ви представя второто оръжие. Чакайте първо да го сложим. Аз пушен пистолет. И ето къпшик отпред има желязо. Има желязо отпред. Здраво е. Отдрал съм много хора. Шо? Спирам на пауза да ви... Да, няма спирам. Ще ви покажа още едно оръжие. Сега. Ето я. Ето я варията. Тая вария тежи като 5 кг е това тежкото отгоре. Трабата тежи 2 кг и половина. Ето тук дори ми така не мога да дигне. Пускай го, Витко. И ето той го пуска, сяда, отиваме за другото. Ето това. Това е граничен ключ. Така това е за работа, не е оръжие. Да. Но пак може да разбие някой тиквата или каквото ще да е. Това имаш предвид, че може да разбие на някой тиквата. Това е почти много остро. Но може да го фъриш, това е тежко около 2-3 кг. Това е гадното, че го фъриш, може да ти чупи краката. Най-гадното. Но сега ще ви покажа още нещо. Елата. Чак тихо е. Всеки хора много вали, но да решиха да направим един клип и дори ще кача още един и погледнете сега. Вижте бухалката, оръжейната бухалка, резервната за бой. За бой, просто това тикс отпред може да се запали да стане като факла и може да се държи. Сега Митко ще ви Митко, покажи как се държи. Сега Митко ще ви покаже тя как се държи. Дай, Митко. В принцип ето така, с лявата ръка тук, може и издясната и ето така държите и удра. Да, но може и да обратно се хване. Да, може и наобратно, така. И тук ако се подпали, може да намушкате някой. Да, и сега ще ви покажа второто. Стивай, бе. Що второто, бе? Всичко е накапано, Марти. И това е някой се оръжие. Някой е като копие, тежи доста за толкова малко желязо и се затива и то долу, вижте как само се забил. Може да го правиш така. Вика, стивай, бе! Може да го правиш така и да го забиеш. Но можеш и веднага да направиш така. Стивай се там, стивай, тревата. Така. И да се забие, ако искате, дай. Пропусна шурикена, вземи. Дори вижте, че е продукчи и лука. Най-страховитото оръжие копие е тежко. И хора, това е коюш. Това са фърля и може да разби главата на някой. Ето, гледайте сега. Снимай.
Мен гледайте сега, хора, колко боли. И е остро, има шипове. Гледайте я. Направо разкрити земята. Това е гарно, вижте каква дупка направи. Леко не се видя, И хора, сега ще ви покажа още едно. Малката ръчна трава. Кристия. И само ако идва, само правиш така раз и ги трепиш. Добре. И хора, това са всичките оръжия. Дайте инвентар за да паля с нагоре, че ви е харесал клипа. Чао!